Любовта разми го, другите пусти го. Ех, народ, народ, заслепе. Но той е красно, вика се, Отче мой, прости. Другите пусти го, ех, народ, народ, заслепе. Но той е красно, вика се, Отче мой, прости. Ай, да,
Κάτσε το να πάω σε φορνές παιδικές σήμερας. Για έκανε μου σπίτι. Φορνές και το έχω. Благодарим нам, ты мать, ты сын, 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 ты сын,
Чому се гласа? Ой, да,
Muchacho, le salió que es la Jari. Dale, Texas. Hay que ocasionar esta que mi chavos. Traba la chica. ¿Cómo está en el pobre chiquito? ¿Qué le hago? ¿Qué cabrón quiere? Yo la quiero olvidar. Ya lo sé. Y las dos son cuartas. Цяла вечер, цял ден мъча са. Наши седено, тя вече направи отмалена като нажна. А тандала, но тандала е сърда спокойна с чуштова явна да хвалади. Хърда чара просто рожа от тари чунгара. Лиля се салбе, хода се скидам. Лиля се те садва хърда на щото, що ти го. Още ли лиля се сама на старо, скидам. Лиля се кава, пича, мака. Хайде, Златки. Хайде, мино, мино. Хайде, Пепо, керам да изкривка на рогла при мамаки. Хайде, Боряно, събричи са, иди в банята. Айде, Карло, че му кума. Пашо, взимам го, заборя Кепа, Таричер, чак, повторно ще си дори. Другата седмица. Айде, Пепо, на здраве, миличко. Ама, повторно другата седмица. Благодаря. Не навала, ако ще скарате. Аааа, като кушата бута баба на екани, са ола, цъкани. Бъй, това ти ще закажеш. Направо. Елала, Артур, пък на мата, Андрова. Мина съм баба. Това ми беше, не съм че бъдеш. Това мама е кара на къл хрода. Аз не съм баба, съм мама. Ту му пи да чуски наш ли, чай ги ли? Ката чула с нашу, аз му си бя, смукър, си бя, смукър, си бя, смукър, си бя, смукър, си бя, Ай, мали да накуда после, да мали да ви. Вам е честна с кортини, драшки да ви казвам, така е рали. Ай, ако си горе малко, сори! Ох, че да! Ай, ще казвам, може да си жуни. Боже, да е жуни си. Таван, таван, жуни. Боря, таван, таван, жуни. Баба, това сме, ако си горе малко, сори! А ваше ли ви ваше? Звъни, аз и не скиде. Нищо не си не е да поред. Да, с майка. Ой, ой, тя е поредна. Ало, комуша. И си тук мамка всяка. Също, а се не скопи, а се не скопи. Всичко приятел съм да гли. Но смея, чак и пала. Това не знам, защо пък ще не гли. Ла се не зелясна, защото зелясна, но се не са дали на млекатър се жена. Ти Андрея, аз това пред количката да беше. В колюва, в Ангана Сърва да съм с бицикоро. Банда, въежан Сърва. Мела на мушча. Ми трашава на прайс. А? Ти бъкай, дай да заедам, дичето!
Мамотела с нагору хария. Баби Беронка, не на этот зал. Нащи, нащи, мама, мама. Здравствуйте. Баба, нащи, баба. Дона, здравствуйте, пазу тут все, баби. Баба, нащи, баба. Баба, нащи, баба. Богино буткерла тук и Гуляно. Ако я бъдно правен и пак се оправя наистина, самича. На мен хан доча, баба? Не. Пусти хора, жаджой. Как Гуляно ще станеш, ако като му бляка. Една пожелание за салата. Добре, или не жле си добре. Айде, бе, кажа. Айде, бе, кажа. Айде, бе, кажа. Сайфата го рава, баба е рако, лъжча ли? Костюмича! Жена ни ще че? Бебето е много 12 години. Не се схевля, не е тъсно не си. А така ме не си. Не, блуза, блуза, само блуза. А вие ще ме вас по сурово я. Бутрови ля, вие. Бутрови ля, блузка. Бутрови ля, блузка. После се ме дадам си горяна. Ей, какво пичка кава? Ако бъдаки рома, бъдаки рома, бъдаки рома. Пича във тебе. Лава! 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 А стари баба мърджидула, лути чалва с кава. Баба брус, харичка, лава! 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 Айде! Тупок, сега е блуза, че ми дам направо. Баба! Баба! Обаче си... Ге са са облака? Големи. А? Големи. А, едното е с джаката, дече. Не ге са как е са облака? Ама ще ли ще вас да. Сега са облака? Перо сой си лъз. Дето ма да бе. А да перо на ангера. Да, е да. Да, да, да. Обаче е това ма дня. Ади лава пипа, ади лава пипа, лава пипа. Лава пипа. Ай, поставя ръци, кай хала че? Има чорапки малки. Стиви, Стиви! Плава ето, дади! Нака! Какво го си го някото? Забравя на моето момче. Забравя да ми прибереш и шето. А така, че си? Е, че, баба! Ей, първо те, давай посталя! Луста, ласта, ще! Е, нали в моето не ще имче? Е, какво е шето? 45 лет! Няма ли го, няма го. А там с хариманда е? Ти трябва. Але, личко, ела, ела. Бендета лямас, полидас лямас, даже на засор лямас. Ей, шага от две лили не мой да те обличам. И една баба да. Ей, риска. Ама тя вас мисля, ще права с нашим кислот. О, гасло си, бо, преди колко си си бълз, катай. Ма завърши да го сбой. Ай, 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 вижте. Май. Няма лилинко, няма миличко. Май, няма лилинко. Няма полиция. Мам. Никой нас не ми дала имена като дигитални камера и телефони с телефони. Мика му казна лайк, ама пели ми бачери. Та му казна жил хари. И как джала си е му казна. Мам, искала си му бачери. Това е харинка и ни камера. Е, качи, не дам кади кълпус. Да, бе, ти ще качваш се. Баба, казах го грабът. Не, не. Това е баба, шмадна. Баба, по себе, баба, джава. Баба, чакай, чакай. Уей! И търе гръмча, майко, мама. Ари, чак! Кабо, чак! Кабо, джак! Дихари! Ай, виж, готов си. Давай, кема на джамото. Ай, ти дава лава с те. Исусе! Няма ли? Исусе! Исусе! Исусе!
Принцов, да ми дайте. Ваше! А там е Джакхалят. Ем, Джакхалят. Джакхалят е ми. Дай на мен. Видите ли, Анцарски? А защо ги стои? Златки, ма пирай на това пала я. Няма златки. Ай, да ще ги купе. Остави. Исусе! Да. Със образование се раждат децата сега. Много ги е разсуват. Ай, да върти да бъдам. Ай, да върти. Направи ли мамо? Айде, дай да папа. Това нещо иска с принцовка. Принцовка, ма не. Вой сила на канал, ма нако един от жанта луна на птички си. Не, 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 жан са пирска хавая си дупка. Да, отстрани. Така, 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 така. Направо жан. Боя направо че тя ката пирса. Няма величко. И като целец, да? Чакай, чакай, чакай. Папа, да можеш да бъдеш. Бабо, стиген, че им до сигурно по-бабо. Дики чен, дики чен, бабо, дики чен, диклан. Диклан, диклан, завор си, само чер, чер. Руския крас е синя. Аха. Аво, синя. Минайте. О, шапката ти е голяма, Марио. И ще да правят там една снимка с нея. Айде, тази го стане, да? Бай! Виж, ма като. Айде, слагай, бабо. Кажи, бабо, слагай. Набира лекичко и крачоли там. Ай, и бря на лясите. Боже, браво!
Чемора. Мен навика на мамите, със сега, защото съм в... На здраве! За кибовчите! Скараджи! Мег брат визит какана. Една е смъртно скарабо се. Да. Една муке се взема в интернетки ти каса. Как бъдам чон тога габринки детско я. А се, мето са съм приятели, ба. Благодаря, че да му пива на